За периода на съществуване Висшето строително училище Любен Каравелов е дало образование на повече от 5100 специалисти, от които над 300 чуждестранни граждани, а завършилите имат големи възможности за реализация в широк кръг от дейности в областта на строителството. Висшето учебно заведение предлага бакалавърски, магистърски и докторски програми. В бакалавърски програми строителство на сгради и съоръжения, строителен мениджмънт, строително инженерство и строителство и архитектура на сгради и съоръжения. За строителство и архитектура на сгради и съоръжения мога да ви кажа, че това е единственото висше училище, което предлага тази специалност и единствено в България може да придобиете титлата инженер-архитект при нас. Магистърски програми. На първо място, разбира се, архитектура. Тя е най-атрактивната специалност. Строителство на сгради и съоръжения със специализация конструкции и строителство на сгради и съоръжения със специалност технология и управление на строителството. Това са 5-годишните магистратури след средно образование. Учете това, от което обществото има нужда. Отправи апел към учениците кметът на община Видин Цветан Ценков. Учете за строителни инженери, за архитекти, за хора, от които и общината, и обществото има нужда. Наистина, пожелавам ви го от сърце. Учете за инженери, учете за архитекти, учете за доктори, за зъболекари, за учители, защото бъдещето е във вашите ръце. За моето поколение, това е последния шанс да ви дадем на ваш шанс. Мислете по темата какво ще е вашето бъдеще и дай Боже да е в полза на този прекрасен край и на тая прекрасна страна, в която сте се родили и ще живеете. Студенти от Висшето строително училище представиха разработен от тях проект на тема «Вторичен градски център с обществено обслужване, рекреация и колективно обитаване, историческо-паркова зона Баба Вида в град Видин». Всеки един от вас, който иска да бъде част от архитектурното преживяване, мисля, че може да бъде за всеки един град и за всяко едно кътче на България. Затова този проект беше предизвикателство, тъй като ние сме в София и имахме само един ден да разгледаме Видин. И нещо, което е уникално за град Видин, е това, че той съчетава ужасно много културно-исторически наслойки. И нещото, което е прекрасно за град Видин е, че хем имаме средновековие, хем имаме римско културно наследство, хем имаме и архитектурното наследство на 20 век, началото и средата. И в крайна сметка всичките тези наслоения ние трябва да ги обединим в един проект. Доцент Стойкова допълва, че възпитаниците на Висшето строително училище заемат трайно място в строителния бранш, като известни строителни бизнесмени, практикуващи като инженери у нас и чужбина, ръководители на различни нива в държавния и частния сектор, преподаватели, научни работници и други. Приемът на документи за първа приемна сесия продължава до 26 март, а изпитите по рисуване и математика ще се проведат на 28 и 29 март.